занимавки, играчки, кокъл, че не знам какво. Взима един голям е такъв кокъл, не знам 12 лева ли да, колко за него. Качихме кученцето в джипа отзад, той му хвърли кокъла, се занимава да не ми да му скъса нещо по колата и докато стигна до Бояна и кокъла го няма. Кученце на 60 дена, сега се няма. Ама ротвайлер. Направо и вика, и вика Рола, вика, да, той вика няма къде да падне, нали, смисъл по дъното някъде да, да се е закрещи. Вика, нямаш, вика, изява го. Той е като пиранка. Да. Махични е пукало, че се отделя, че да. В чужда кола изведнъж, разбираш, никакъв стрес направо. Чико, вкусно ли е това, моето момче? Много обича той. Да. Виж как си човка, виж ли, на всички зъби подред да, си гризе. Да, това е съм от тия на... Да, отзад на пукателни. Преди да се разкъсваш, кучешките хищните зъби.